бръмчи, направо не знам. Някъде има беналгин. Значи бабо по беналгин да ни пратиш. Така. Ама аз май нещо поудявам. Чувам някакви звънчета. Може да са на тято Коледа звънчетата. Да. Той нали заминал. Има ли застави тука баба да ни праща беналгин. Еми добре, Русяне, аз продължавам да ги чувам, така че ела да разнищим тази мистерия заедно. Watch it.